Здравейте отново от Варна. В археологическият музей в Варна сме. Пътят на тази брадва наистина е трънлив, но доколкото разбрах, долу-горе 2/3 от археологическите ценности на България изминават този път, или поне първата му част от България през граница и някъде навън. По-интересно и по-ценно, може би, от самата находка е историята й. Тя е стигнала до Съединените щати и оттам се връща в България. Елина Мирчева, която е археолог в музея, ще ни разкаже често случват ли се подобни истории с щастлив край, можем да кажем, за българската история. Получаването на този артефакт в нашия музей е прецедент. Никога до сега не се е случвало археологически паметник, произхождащ от България, да бъде дарен от граждани на чужда държава на нашия музей. Не често, а въобще не се случва подобно нещо. Колкото знам, не се е случвало и на други музеи в България, поне не ми е известно. Нещо повече сега да покажем все пак тази брадва. Тя е около 2-3 кг. И какво можем да кажем за нея? Това е едно типично тракийско оръжие. Това е двойна желязна брадва. Датира се от средата на първо хилядолетие преди Христа, като датировката може да варира от 6 до към 3 век преди Христа. Изображения на такива оръжия има много. Едно от най-известните е от Александрската гробница, която проучи професор Китов. Доколко ценни, доколко скъпи са? Стойността на археологическите паметници, за купитата археолог, винаги е висока. Това е типично оръжие. Не бих казала, че само по себе си е уникално. Уникален е начинът, по който постъпи в музея. Естествено, паметника е чудесен. Ние бихме му намерили с радост място в нашата експозиция. В интерес на истината, ние имаме само още едно толкова добре запазено оръжие, което е експонирано в момента в специалната ни витрина за оръжие от старожелязната епоха. Така че това оръжие спокойно би могло да се народи сред останалите в тази витрина. Може да се пасне като дялан камък. То е придружено само с едно писмо. Ако искате, може би аз да хвана. Ето, хванах част от историята. Не ми се отдава често това. И това е всъщност единственият документ, който имате. Да, това е писмото, с което пристигна паметника. То е адресирано до музея. Нямаме нито име, нито адрес за обратна връзка. Дори в последното изречение гражданина изрично е помолил да не връщаме паметника, защото той не принадлежи на Съединените американски щати, а произхожда от България и мястото му е в България. Най-вероятно някаква съвест се е обадила в този човек и решил да върне незаконно изнесеното историческо богатство. Аз не мога да коментирам какво се е обадил, но при всички случаи сме благодарни за жеста, който е направил. Не е често срещано явление. Освен това, той ни дава кратка информация, с която разполага откъде произхожда паметника. Било му е казано, че паметника е намерен в близост до римския град Нове. Разбира се, паметника е много по-стар от римския град. И ни дава кратка информация, че най-вероятно произхожда от тракийски некропол, което ние и сами се досетихме. Много малка част от този некропол очевидно е стигнала до него, но това оръжие се върна в България и това е всичко в общи линии, което ни казва в това писмо. И не е малко, може би най-важното е, че всъщност металната брадва, желязната брадва е тук, вече в музея и очакваме скоро да я видим и по витрините. Това е от нашето включване. Благодаря много на Елина Мирчева, на която връщам артефакта, колко тежко звучи. И за мен да поддържа брадвата. Благодаря много. Една наистина много интересна и с хепи енд, малко да поамериканчим нещата. История с хепи енд. Част от археологическото богатство на България, изнесена зад граница, както много други, се е върнала отново в България с волята на един анонимен дарител. Това е за сега от Варна. Благодаря ти, Галина. Наистина една много интересна история. Почти ти завиждам, че се докосна до частица от историята в прекия смисъл на думата. Дано да има повече такива дарители. В нашите музеи все повече реликвии и артефакти да бъдат експонирани.